По инициатива на доброволческата група в подкрепа на бежанците Стара Загора с подкрепата на УНИЦЕФ, фотографиите на Илка Антонова и Нидал Хлайф разказват за живота на децата и техните мечти. Това, което ние искаме да покажем и да направим, е много мъничко в сравнение с невероятните възможности и нещата, които се правят, да покажем децата на бежанците, защото чрез техните личица, чрез техните думички, чрез техните мечти, изложбата така се казва, имам си една мечта, можем да разберем колко трудна, колко нещастна и в същото време колко важно е да се помогне на бежанците. Мечтата послание на 8-годишната Сандра сякаш ни хваща за гърлото. Ако някой има лампа на Аладин и ме попита за какво мечтае, бих си пожелала да се разхождам в парка до моята къща в Дамаск, когато порасна искам да правя красиви градини, пише Сандра. Диана Димова, представител на доброволческата група подкрепа на бежанците Стара Загора, сподели. Искаме, че тази изложба на Загора да си кажем, че различието е богатство, а не заплата. Каним всички, които имат възможност до 5 август да дойдат да видят изложбата. Тя е на два езика, на български и на английски. Казва се, имам една мечта, защото децата от бежанските лагери в България споделят своите мечти за бъдещето. Много интересно е да видите как те виждат нашия свят през техните очи. Вълнуващо и трогателно е писмото на Мава Саиф към децата на България, написано през месец януари в бежанския лагер от Харманли. Него четем. В Сирия ние заспивахме по чума на обстрела с оръжие и танкове. Липсват ни безгрижните игри и любовта в сърцата ни. Направихме избор да напуснем нашия дом и да заминем за друга страна, изпълнени с надежда и желание за нов живот. Бихме желали да бъдем просто бежанци, а не приемани като бездомници. Благодарим. Фотографии от изложбата могат да бъдат избрани от различни организации и институции, за да бъдат експонирани в техни пространства, за да могат повече хора да се преживеят истините на децата бежанци. Имам си една мечта. Фотографиите послания може да разгледате в Регионална библиотека Захари Княжески до 5 август.